И така, здравейте хора, днеска ще снимаме на Дювак по линия 23 посока ЖК Гелмирес. Здравейте хора. Да, наш гост тук е София Транспорт. Ей го тук седнал. Както виждате, ще караме към по новия път. Можете между другото и вие да ми видите екрана. Да, София Транспорт си споделила екрана. Чето мога. Да. О, ти натам ли ще ходиш? Да. Ти знаеш къде отиваш в момента? Знам спокойно. Аз снимам и ще карам към която посока искам. Ти май отиваш сега към летището, ако не се лъжа. Ще карам към Шпитал Университетски, но към тази посока. Ако искате да знаете колко е бърз този дювак. И сега летиш тук. Лотниско Airport. Остроленка Лотниско. Това по-скоро Остроленка. Остролека. Да. Да. Свитофар си ту. Знам, пич, знам. Искаш ли после да продължа към горка на Рудова? Или направо към Хърботовица? Няма да стигне времето. Аз ще направя и втора част. Аз мисля да направя и втора част, ако искаш. Нека видя как сме с времето. О, 2 минути. Кво е това, бе? Кое? Къв е този звук? А, гледам едно видео на телефона си. Няма да се получи към горка. Сега трябва да изчакам тот светофар. Нека направя да го му дам игнор. Какво мислиш, София Транспорт? О, как? Как се разпуши там? Кое? Мога ли да тръгвам? Или не? Спри го това видео, бе! Много е смешно! Ще почна да се хига, докато снимам. Ако не спреш това видео, знаеш ли какво? Ако не спреш това видео, ще ти кажа истинското име. Ама няма да го качваш. Което е, няма да го казвам. Колко то свърши? Ти одеваци. Да. Ей, уж, куда? Водичката. Да, и ми свирна. Ей, уж, кудичката ви! Всички други пичове, когато се джойнат първи, само могат автобуси да карат. И то точно късите. И точно ще им трябва робък си за геймпасовете.
Да, аз имам всички. И аз имам всички. Без бомбокса. То може би вече го махнаха бомбокса. Да, мисля да се го изтрия скоро, ама ако го правят няма. Значи аз имам всички геймпасове. Пусни интрото за градски транспорт. Ми не работи. Пусни някаква песен, де. Не мога. Що? Бомбокса са го прецакали. Я да видя как сме с времето. 6 минути. Може да снимаш до горка на Родола. Да, ще направя втора част. Защото аз веднъж с Банди Кана съм снимал 36 минути. Аз въобще не съм се усетил и снимах 36 минути. Сериозно? Да. Как бе? Не знам. Вече е зелено. Тук е най-уразният ми път, човек. И на мене! Защото тия кръгови движения са... Да им казвам. Ти ма прав може да реагираш на секундата. Ами ако караш много бързо. Да. Всичко. Да. Снимам бе! Мията провали ли се? Не! Кой се разговори така? Не казвай, не казвай, след малко. Вие няма ли да ти пиша? Да, докато не свърша видеото, няма дори да ми напишеш. Че, ние къде се намираме? На горка, писна ми от този светофар. Дълъг ли е пътя? Да. Хора, ще почна втора част и от мен чао!